И здравейте, днес съжалявам, че не съм правил много време клип на Minecraft, но ето, че съм с вас и днес ще играм Build Battle. За тези, които не знаят, това се строи тук, да ти тема и ти трябва да строиш. Само че аз тук не е на английски, затова ще ползвам Google преводач, защото е на испански. Трябва да пиша малко гадно, ама ще го преживея. 7 секунди остават. 4 човека. Това не игра Хонго. Това е Хонго. Оп. Чакайте. Ето. Испански. Гъбичка. Та гъбичка. Каква е гъба? Какво да бъде гъбата? Тук постигам. Така. Ух, някак си. Ще направим. Не ми се смейте. Ако ме гледат. После аз ще направя поредица на мини игри. Да си знаете, днес ще кача около 3 клипа, за да се реванширам, защото много време не съм направил. Стига толкова. Държете им ред. Към тук малко бяло. Не ми се смейте. Така. Знам, че изглежда малко куха, ама какво да се направи? Не ми се смейте. Чисто не съм добър по рисуване. Много рисуването не ми е вървяло. На минута. О, ще ми стигне. Пише гъбички, ама аз не знам какви гъбички. Гъбички на крака ли, на какво.
И ето е нашата грозна гъба отдалеч. Оп. Бързо! Бързо! Ай, не можах. Ти баваш ли се? Какво е това? После може да поиграем малко Skywars. Тя е малка. Ушам да ми е Incredible. Това е много яко. Това са с крави от гъби. Все едно, че гъбни крави нека. Ма той използвал такъв материал. Ето го и моето. Обръщам се. Не искам да гледам на кое место. Нещо. Неща просто. Аз съм на второ място, омага. Толкова той не спечели. Надявам се да ви е харесало, защото клипът нам някакъв много дълъг. Това ще бъде всичко от мен. Ще направя поредица на Build Battle с епизод 1. Ще има и на Skywars, на Hunger Games и на много други работи. Надявам се клипът ще ви е харесало. И